The Voice на живо от Coca-Cola The Voice Happy Energy Tour. Здравейте, приятели! Отново сме на живо от парк Казармите в Севлиево. Бекстейджа на Coca-Cola The Voice Happy Energy Tour с кмета на община Севлиево, доктор Иван Иванов. Здравейте, кажете ми първо как сте? Благодаря, добре, както и така намирам всички, които се намират в парка. Дали също се чувстват добре, виждаме много усмивки, много млади хора. Много от тях дошли с децата си, което мен лично много ме радва. Искам да изкажа огромните благодарности за това, че втора поредна година вие сте наши домакини и ни приемате във вашия град, за да сбъднем този наистина невероятен концерт, на който присъстват толкова много млади хора и виждаме наистина техните усмивки, виждаме, че общината се грижи за развитието на младежта и по този повод искам да ви попитам какви са ви бъдещите планове, свързани с развитието на младите хора тук в Севлиево и околията. Ами аз също така се радвам, че успяхме за втора поредна година да осъществим това хубаво събитие, което се превръща в един малък празник в Севлиево. Да, привличат много хора и от региона, не са само севлиевци тук, което мен лично като кмет много ме радва, защото града става по-жив. Това е поредното мероприятие, което така правим за младите хора и то няма да е последното. Предстоят празниците на града, където младите хора ще могат така да участват в доста събития, много разнообразни. Така надявам се да дойдат също много хора. Те ще бъдат между 10 и 14 октомври тази година. Няма да бъдат в един ден, а ще бъдат в няколко дни. Това са 4 последователни дни, в които ще има много събития, много различни, много музикални изпълнители. Така, няма да ги издавам на този етап, но със сигурност всеки ще може да намери нещо интересно за себе си, най-вече младите хора. Така, малко по-напред във времето мога да спомена, че в декември месец Севлиево ще бъде домакин на един чудесен коледен базар, немски коледен базар, който не е правен тук в региона и такъв със сигурност не е имало никъде наблизо. Надяваме се така също да привлечем много хора, много млади хора в Севлиево и за този коледен базар. И така, надявам се и днес всичко да мине успешно и хората, които са дошли, младите хора, които виждаме, че са немалко, да бъдат доволни и да се тръгнат щастливи от парк Казармите. Аз съм сигурна, че ще си тръгнат щастливи. Радвам се наистина за едни страхотни инициативи, ни разказахте току-що. Радваме се, че община Севлиево, отново искам да изкажа благодарностите си, вече за втора поредна година ни дават тази възможност да бъдем заедно днес тук, преди старта на учебната година и така да можем да разпалим страстите и желанието на младите да се занимават с хубави неща, с музика, с изкуство. Благодарим ви и пожелаваме на всички, които ще бъдат днес с нас, едно страхотно изкарване. The Voice на живо от Coca-Cola The Voice Happy Energy Tour.